Убедена съм в силата и водещата роля на читалищата. Вие сте проводници на просветното дело. Вие задавате насоката как трябва да бъдат съхранявани българските традиции, бит и култура. С тези думи заместник областният управител Аня Ротюнян откри кръглата маса на тема «Нови идеи, нови възможности». Добре дошли на организираната от Съюза на народните читалища съвместно с Министерство на културата и областна администрация Видин под патронажа на областен управител Иво Атанасов на Видинска област, кръгла маса под наслов «Нови идеи, нови възможности». Разчитам днес да се получи задълбочена дискусия, в която да обсъдим какви са перспективите, възможностите, но да намерим и какви са проблемите, да ги идентифицираме и да предложим евентуални потенциални решения за тях. През този месец започва новата бюджетна процедура за следващата година, а от Съюза на народните читалища очакват увеличение в някои пера. Дали ще има увеличение или не, това зависи от общото финансово състояние на държавата. Миналата година срещу читалищата като увеличение беше записано една кръгла нула и ако не беше Съюза на читалища, нямаше да има това увеличение, което имате в момента. Това се прави за втори път, между прочим, от едно и също, как да го начнем, звено, защото при 22 година при актуализацията на бюджета музеите и библиотеките бяха актуализирани, читалищата даже не бяха предложени, тогава бяха в парламента и изключително удобно стана, защото замминистърката тогава Кондакова докладва тези институции, музеи и библиотеки, читалищата не. И тогава не се получи никакво увеличение. Така са решили, така са направили, но ние нямаше как да реагираме точно на входа. Ако знаехме преди това, че нямаше как да стане, чакаме да направим необходимите действия. По време на дискусията стана ясно, че трябва да се търсят различни форми и възможности читалищата да могат да си докарват допълнителни приходи. Много са неща, за които биха могли да паднат и на тяхно място да внесем нови неща, чрез които читалищата да стабилизират своето присъствие в местната общество. Именно чрез нови неща, които дават нови стратегии, новите стратегии ще доведат до нови възможности и оттам ще доведат до повишаване на съответния финансов ресурс. Общо взето това е схемата. Тоест, казано простичко, какво бихте искали да правите още извън това, което следва да отпадне. Тоест, вашата общност има ли възможност да приеме някаква нова идея, която да бъде подкрепена не само емоционално, а да бъде подкрепена и да има все пак и някаква принадена стойност. И културните институции обаче са изправени пред редица предизвикателства, едно от които е демографската криза. Това провокира изпълнението на друг вид дейност – социална, казва още доктор Николай Дойнов и дава примери. В селски читалища идват лекари да измерват кръвното. Там се раздават пенсиите, там се събира пощата. Най-различни изпълняват функции на пенсионерски клубове. Това са общо взето социални дейности. Софийските читалища искат да възстановят културни забавачки, почасови за деца и общината е готова да го финансира това нещо. Тъй като няма детски градини в София, София е нещо огромно вече, то е излязло извън контрол. И децата няма, майките им не могат да работят. И ето тук читалищата, 170 читалища в София, ще бъдат реновирани някои вътре помещения, които са удобни, ще се направят удобства и ще мине този режим. Това, което прави читалището като дейности, народни танци, рисуване, език, музикална школа, пиано, всичко това ще бъде преднесено и в тази детска забавачка. Това ще бъде нещо ново и ще бъде добре финансирано. Защото отделно, че родителите ще плащат такса на общината за подобна род дейност. Но това е социална дейност. Не трябва да излизаме от допустимите граници, тъй като получаваме републиканска субсидия в качеството си на културно-просветни сдружения, казва още Николай Дойнов. Или иначе казано, новите идеи на читалищните дейци следва да са в областта на просветата и културата.